Ако любовта трае 3 години, както твърдят, случаят с Веспа е изключение. Любовта към нея е за цял живот. Влюбваш се мигновено. Уютна, приятна за разходки в градското ежедневие и сред природата. Тя е като романтичен филм. Потегляш с нея на някъде и проветряваш главата си. Притежава душа. Някак много бързо си ставате близки. Стилна, лека, икономична, непретенциозна. Нещо като съвременно произведение на изкуството, което ти се иска спешно да споделиш. А когато и дъщеря ти е влюбена в нея, значи страстта към Веспа не зависи от пол, поколения и възраст. Защото да караш Веспа е класика, качество, независимо стил. Може би това е начина да летиш на земята. Ще ти купа Веспа? Да.